Здрасти, мами. Мами, къде е мецата, мамо? Къде е твоята меца? А? Ето я тук горе. Ето я, виж меца. Виж твоята меца. Виж я там горе. Виж как я обичаме тая меца, бе. Хайде пак. Хайде, хълтичко. Каква смешна меца, бе. Хлъц. Хайде, мамо, къде е мецата? Хайде пак да видим мецата, хайде. Ма какъв си ти фотомодел гледаш само в апарата, бе? Хайде виж мецата. Хайде, мамо, да ти помогна да се обърнеш. Хайде, мамо, виж мецата е там. Виж мецата. Ой, как хълчаме. Хайде още един път виж мецата. Ох, Боже, хлъци. Айде за последен път да видиш мечката. Айде, обърни се. Не е ли смешна вече тая мечка?